Отстъпват ли място ценностите днес, говори Нешка Робева. Здравейте, добре дошли и честито Рождество Христово. Честито и на вас. Ако сериозно говориме, има в съвременното общество един фетиш – парите. За тях това са ценностите. Обаче има и нещо, което аз забелязвам, нещо добро. В края на годината, така заслушвайки се в някои предавания, особено за млади хора, се докосвам до един друг вид млади хора. До едни млади хора, които вече се осъзнават, които разбират какво им подготвят, които разбират, че това, което ги заобикаля, е една лъжа, една огромна манипулация и търсят път да се измъкнат. Дори най... Значи нещо хубаво можем да видим на финала на годината. Да. Аз, например, чух една група, която... Рап-група, нещо беше свързано с куче, ама може би от двете кучета, нали, на грамофонните плочи, които е. Нещо такова беше, но след това чух техния рап. Те пътуват, имат проект, те пътуват в училища, те изнасят своите концерти. Но рапа, който чух, беше толкова силно социален, излъчваше такъв протест, защото след Хикс Тим не бях чувала. Жалко, че не запомних групата, както се казва. Както ето, например, и един, би трябвало да кажем, сериозен мъж, Иван Остата, който също някак се противи. Противи се на какво се противат младите хора. На това, което ни заобикаля в чисто политически аспекти. Аз мисля, че на прекалените светци. В младия човек, ако познаваме младия човек, ако ние си спомним нашата младост, ще се досетим или ще си припомним, че всичко, което ни е било забранявано, всичко, което се опитвали да ни набиват в главите, е нали, създавало един отпор. И ние започвахме да търсим. Да търсим и нещо друго. Да видиме, това така ли е, както всеки ден се опитва да ти го обясняват. Ето това в момента... Да търсиш истината, така ли? Именно. И това ме радва. Това ужасно много ме радва, защото това е едно пробуждане. И ето сега... И то винаги тръгва от младите, това пробуждане. Винаги тръгва от младите. За съжаление, ние възрастните и тези, които помним и доброто, и лошото, нали ни вече си отиваме. Даже скоро чух един изявен наш учен, той ме потреса, нали? Защото той обясняваше, че хората на моята възраст били така манипулирани, такава пропаганда, че те горе-долу не са мислещи хора, са загладени мозъци, ама те вече си отивали и тия дет сме останали, ние пък правят всичко възможно по-скоро да си отидем. Но ето младите хора. Не, ние каквото и да им говорим. Аз никога не отивам да убеждавам някого, защото съм абсолютно сигурна, че начинът, по който в момента се прави пропагандата, това, че живеем в една, как да кажа, просташка лъжа. Това, кой е виновен за тази просташка лъжа? И тук не може да кажем... Този или онзи, тук говорим вероятно за години. Не мога да бъда съдник, защото се опитвам да се върна назад в живота си. Да проследя цялото развитие на нещата. Знаете ли, мен ме убеждават, че аз съм живяла в една страшна България. Тя била такава, пък мизерия, пък селендурищина, пък не знам какво. Аз за първи път сега, в тази изминала година, се срамувах, че съм българка. Защо? Защото всичко, което се върши от нашите представители пред света, изключвам една част от нашите артисти, културни дейци, една малка част, но те се съпротивляват.
но всичко друго като политика, тази сервилност, това отсъствие на всякаква национална принадлежност, това желание да се докараме на всяка цена, без да запазим достоинството си, то някак си така силно ме отблъсна от, щях да кажа, от всичко българско, не. Но ме накара да отворя Ботев и да си говоря с Ботев. И той какво ви каза, говорейки си с Ботев? Ами, говорейки си с Ботев, точно преди... Каза ли ви има надежда? Не, не, не. Той говори абсолютно същото, което ние в момента мислим. Нали, за патриотите. Патриот е душа, дава, но не своята душа, братя, а душата на народа. А защо толкова години, да? И за пари, що да стори, изяда си и месата. Но преди месата да си изяде, той изяжда народа си. В същото време те крещат, късат си ризите, обясняват как само за народа мислят. Нали, как всичко е за народа. Ето, а Вазов... Това ще да ви дам като пример, четейки Ботев и Вазов, то живеем в същата реалност. А Любен Каравелов? Ето, например, сега точно попаднах на едно есе на Ботев, който казва да плачеш на чуж гроб. И той има предвид това, което става с част от нашата католическа общност, точно в Белене. Дали е за това Белене, не знам. Но те протестират, католиците, редовите католици протестират срещу извращенията на техните свещеници. И той, Ботев, казва, аз чаках някой да ги подкрепи, чаках. И казва, защо също плач като това робско племе и така нататък. Добре, толкова също... години по-късно, защо темите са същите? Аз също се опитвам... Не сме се променили? Опитвам се да си отговоря. И знаете ли, може би това са 700 години с едно малко прекъсване. Ние сме били безправни. Нали, може да кажем, че не сме били в истинския смисъл на думата роби, но е имало и този момент, в който са ни избивали, в който е ставало въпрос за живот, да се отречеш от вярата си. Това е жестоко нещо. И така постепенно българина се е научил да оцелява. И може би трябва... Въпреки себе си и въпреки това, да, в което вярва, за да оцелее. Да. И днес ли е така? Ами... Отричаме се от нещо, в което вярваме, за да оцелеем. Така ли? Мисля, че не за да оцелеем. Сравнявайки се с... стандарта на някои наши избранници, така-така, народа или една голяма част от него, или една част от него, искат да бъдат на същия стандарт. Тук не става въпрос за оцеляване. Тук става въпрос, че веднъж изгубили, нали, дето се казва, желанието да отстояваме себе си, ние сме изгубили себе си. Как да намерим себе си? Какво да направим, че да намерим себе си, да си дадем сметка кои сме, а да не слугуваме на много господари, както се оказва, ако върнем наистина лентата назад? Винаги ли е било така? Един единствен начин има. Образованието. А. Образованието. А то приоритет ли ни е това образование? Не. Не, никакви дигитални раници, даже не знам дали в едно ваше предаване не чух, че дигиталните раници ще създадат дигитални идиоти. Нали? Защото ние сега гледаме и говорим за изкуствения интелект, ние все повече и повече отнемаме възможността на човека от най-ранна възраст да се развива. И да мисли ли? Именно. И както съвсем скоро чух, започваме да им отнемаме възможността да правят причинно-следствена връзка. Нали? На нас ни казват, това е така. И много малко хора си задават, въпроса защо? А когато аз не пиша толкова често или даже както, освен във вашата телевизия, май на друго място не говоря, освен във Фейсбук или Ютуб, когато се опитам да кажа, ей хора,
За това има някаква причина. Дайте да се върнем назад. Аз едва сега започнах да търся какво става между Палестина и Израел. Аз обичам еврейския народ, защото прекалено много знам за неговото страдание. И вижте в момента, той се бунтува срещу начина, по който се отнасят. Но аз много малко знаех за Палестина. И сега, когато вече аз знам... Намерихте отговора ли? Не намирам отговора за човешката лудост. Не намирам отговор за тази жестокост. Ми, може би казахте вижте, самото начало. Вижте, те разстреляха свои деца. Те разстреляха, едни войничета разстреляха, защото смятаха, че те са от другата страна. Едни млади хора убиват други млади хора. И тези, аз казвам, изроди, които алчни... И казахте го в началото, алчност и пари. Това е в основата на всичко. Това е пълно безумие. Това са хора, на които им е дадено до някъде. Разбирате ли? До някъде им е дадено. И те не стигат. Те не могат да отворят хоризонта си, за да разберат, че всичките тези пари, милиони, милиарди, така както те смятат, че владеят света, виждате ли? Те могат... Ето една шепа уши избранници, за които ни обясняват, че това е правителство законно избрано. Хайде бе! Те ни тласкат на там, на където народа ни не иска да отива. А тогава къде го народа, ако не иска да отива на там? Ами народа не ги избра на нито един тогава от тях. Защо не протестира народа, ако не ги харесва? Защото заспал и да протестира, ами те направиха референдум. Ето, един референдум, който събра достатъчно подписи. Тези същите избранници, които обясняват, че всичко правят за народа, абе не ни интересува референдума ви, ако не обърнем внимание, ако не го пуснем в ход, няма нищо да ни направят. Разбирате ли за какво става въпрос? Но народът търпи. Обаче и Ботев казва, мълчи народа, глухо и страшно какво беше гърмят окови. А народа мълчи. Защо мълчи народа? Това ви питам. Защото... Няма вяра ли вече? Не вижда той пътя ли? Той няма вяра, но все още някъде тлее една мънинка надежда, че може би нещо ще се промени. И коя е искрата, която ще разпали тази малка надежда за промяна? Ако ми разрешите пак да цитирам, защото... Най-голямо удоволствие. Да, това е тирани в суе се морите. Не се гаси той, що не гасне. Лучата. Що и днес гасите, тя в пожар ще да прерасне. Кой може да каже откъде ще се получи този импулс, за да пламне пожар? Но така се случва исторически с България. Обърнете внимание. Ако се върнем назад в историята... Това ни е съдба ли? Ами, аз не се наемам. Има, нали, в Евангелието, нали, неведоми са пътищата Божии, или не ни е дадено да знаем Божията промисъл. Но всеки един от нас, ако се върне назад и се загледа в себе си, ще намери причина за това, което нещо неприятно му се случва. Оказахме се хора, които са готови да заложат живота си, да дадат себе си на едни мизерници, само защото са гласовити и само защото са безсрамни и могат да гледат народа си в очите и да го лъжат и да го грабят. Нали? Финални думи. Обаче, нека да си припомним и един друг поет. И поемата Септември. Няма да я рецитирам. Когато опре ножа в кокала, този народ... Е, това си мислих да ви кажа. Ще ги помете. Ще ги помете. Обикновено така се получава. И дори той да не ги помете, това са едни безверници. Те ще си получат заслужено. Значи все още ножа не е опрял до кокала, да, така ли? Да, не може ли и нещо хубаво? Нещо хубаво за финал, в рамките да. На секунди, моля. На Коледа, когато бях много мънинка,
някъде 56-7 година, ние се обличахме в Русе, децата, страхотни зими, нали? И отивахме от къща на къща, от двор на двор и пеехме ой Коледо, родило се Божечето. И хората излизаха и ни даваха кравайчета, даваха ни бучка, захар. Тогава нямаше много бомбончета или стотинка. А това е... Хелоуин ли беше това, дето го привнесохме? И сега и сега виждам как българина тръгва и се обляга на традицията. И се връща към традицията. И почва да говори за християнското семейство. За семейството, което ще ни спаси. Така да завършим. За семейството, което ще ни спаси. Благодаря ви за този разговор. Светли празници и до нови срещи. Светли празници. Нешка Робева пред Денят Онер. Така се разделяме до утре точно в 19.15. Вие останете с програмата на телевизия България Онер.